какво става, хора? Това е трети епизод на Майнкрафт. Извинете, че толкова време не съм качвал, но както знаете, на много игри съквах. На много нови игри. Понеже не знаете CSGO. Горе това ма е. Да, Happy Wheels. Първите ми клипове от тук почнаха на Майнкрафт, нали знаете. Да се бяхме насели тук в това селце. И скоро мисля да се изнеса от това село. И да се направя много къщичка. Ето точно тази живеях. Виждам. Но първо ще си го направя малко на изи да не умра. Тук видях, че има... What? Трябва да си взема малко материал, защото тук. Аз къщата ще взема да се направя някъде близо до селото. Да има някакво такова дърво. Не такова. Най-нормалното. Минаш се изнасям. Ран. Holy shit. Holy shit. Не. Добре. Този епизод мисля само да експлорваме. Като за начало. Ма са без успех. Това е нормално дърво. What the fuck? Мисля този епизод да го направя късичък 5 минутки, мисля да го направя. Добре, това е черно дърво. Аре, спят. Сега, ако не си намеря нормално дърво, мога да намеря някой зомби, ама уби. Добре, аз пак казвам, да вземе се появи някой свестно дърво. Това не е свестно дърво. Конче. Закарай ма храна. Nope. Разгене. Ма това... Лава. Добре, ето, намерих дърво. Мисля да почвам с къщата вече. Аре бе. Ами, къщата ми... Мисля да е... Не, казах мисля. Мисля, ама като те гледам, че е трудно проходимо. Мисля. Вълча. Мисля, като гледам място, ще помисля. Мисля! Колко от тия докато направо. Добре, мисля още малко да експлорнем. Пора си легнем. Айде.
И добре хора, колкото и да беше кратък този епизод, мисля вече да свършвам. И да носи го харесали, абонирайте се към мен и чао!